Хора, аз съм Серпа. Как се Серпа? Аз съм Ища и днес ще ви покажа. Гледах по интернет това от Рейчел, една англичанка. Рейчел 101. Така, днес ще ви покажа. Не знам дали ще стане. Това е първият път за проба. Така, може да вземете едно разумно лимонче и да сложите върху него сода. Ако искате то, на мен беше по-лесно да изцедя всичко. Да изцедя лимона. Нали, едно резънче. И малко сода да добавя. Содата едно съм я добавила. Стана ето тук едно кюплю. Ще ви направя видео как го правя, но с първото аз ще кача, след това. И ще представя и така. Да започвам, на мен беше по-лесно така снежно. И да стане някакъв бананов цвят, се постарайте и малко повече сода да има. Вое. Така. След като сме го разбъркали, оставяме малко на Александра Новата. Така, сигурно вече е готово. Да, готово. Така, хубаво е да го сложим. Така, огледал ще ни потребва. Това го слагам върху едно туалетна хартия. Така, взех огледалото и трябва да го повърша. Скудата задържа пък теб. Така вчу малко още по-надалеч. Както е с лъжичката, да взема аз туалетната хартия тук. Както е с лъжичката. Малко е съхна, но нищо. Намажете ги по малките, големите или средните зъби или старите. Благодаря на моите абонементи, да има още. Не съм държала канал Дана. И не гледам как идя кача защо. Така. Чигана. Ох, отива чоловіка какико. Ще нещо дойдете си. Солить. Така не бойте, така избухайте си с нея.
Още малко ще. Ако нищо не се е получило, моля да ме съдете другите, които са глупите. Така взимам сега от сокчето и от содата, че пак го слага върху туалетната хартия да го спусна. Че днес наминаха 1-2 часа. Както жубъркаме с тя работи тук. О! И трети път за щастие. Не искам от цялата, искам от окчета. Няма просто за завитка да сме. Просто си така, че да излезе. Ако не стана шум. Малко да. Да, при вас да стане повече.